И здравейте хора, аз съм Нова, както видяхте пих лавабер. Мога да кажа, че пих буквално лавабер и го изпих. Можете чуете на тихо, кратко и боядисва малко. Аз па боядисва. Боядисва мозъка ми, да, може би. Буквално, да. Ето, можете ги четете. Ако се чуете, що е така размазана моята камера, но да. Ето. Но да. Но нататък можете да го четете по-хубаво. Талицата и на ушки. Може да го спрете. И не гледайте това, защото след това имам ето тази коса и си реша косата с нея. Да, аз много ми е другото. Знаете, и лавабера. Нямаме достатъчно високи малки. Не. И освен това нямаме конец и нос богонос. Сега ще ви покажа моите зареждане. Неката решим. До утре ще ви покажем другите хора, какви нови нека имам. За сега това само ще го покажа. И това са четки. Да. Моите гвидишът са 3, защото ги свадих и да, имаше пелен плик и да. И някога ги дах не става. Но да. Тук имам малки ласти. Направих си хора вчера тази такава обица. Не е такава хора, дето виждате на камерата, сребърна. Ето моите виждат отдолу е сребърна. Да, така. Слагаме. Фално в кутийката. И да, можете да купите налично. Напишете до коментарите искам, да. Напишете искам, да. Напишете до коментарите. Продавам всякакви гонети. Между другото, можете да си вземат от мой сайт. Съм го само в Инстаграма. Да. Да. Ето далеч как изглежда. Иначе се. Може да я сложим. Да, ако се чуете какви са те златни и хора само на тихо. Само я котика, но си връщам само 2 от мен. Чао!